Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Наближава края на тестовете, все още не са завършили обаче те и все пак оценките, които можем да дадем на част от вашите отговори, не са съвсем пълни, но ще се опитам все пак да отговоря първо на въпроса на Тихомир Рачев. Дали Мерцедес все още има предимство пред Ферари и Ред Бул на фона на видяното вече в предсезонните тестове? Значи, ще използвам част от изказването на Дани Рикьярдо след един от дните във втората седмица на тестовете, когато времето вече беше много по-добро и бихме могли да имаме някаква наистина по-реална база за това кой в какъв етап на развитието на своя автомобил е. Според Дани Рикьярдо, Мерцедес все още има предимство поне спрямо представянето на Red Bull и то от порядъка на няколко десети от секундата. В същото време обаче австралийски пилот не е съвсем убеден в онова, което Ферари са представили до момента. На следващия ден, след като Дани говори по тази тема, Себастиан Фетел отново подобри рекорда в Барселона. Резултатите на Ферари са наистина впечатляващи. В същото време от Мерцедес упрекнаха Red Bull, че карат с по-малко количество гориво. Така че все още яснотата не е съвсем пълна, но все пак от това, което виждаме и като анализи по отношение на развитието на автомобилите, неща, за които сме писали в мартенския брой на списанието, трябва да отбележим няколко компонента. Мерцедес при всички случаи са направили крачка напред. Специално по отношение на аеродинамиката, примерно, когато Джеймс Алисън говори за развитието на автомобила, обясни, че са подобрили с 0,25 с 2,5 представянето в една обиколка на автомобила си само от промяната в кутиите на радиаторите, нещо за което говорихме в един от отговорите на предишните въпроси. Има подобряване в работата на задвижващата система, така че те са направили стъпка напред. Дали тази стъпка е достатъчно голяма, за да задържи останалите зад гърба им, предстои да видим. Ферари обаче категорично също са направили много голям скок напред. И вече при един малко по-детайлен анализ на резултатите, но все пак казвам от всички дни на тестовете, от това, което и в последните часове, буквално преди приключването на подготовката, трябва да се види обиколка по обиколка с един и същи тип гуми, приблизително в използването им, начина на работа, защото Фетел постигна наистина забележителен резултат. Мисля, че беше в серия от само 7 обиколки. В първата от тях направи най-добрата обиколка. Така че всички тези компоненти трябва да бъдат изчистени и тогава ще имаме по-пълна информация. За сега изглежда, може би, че Мерцедес все пак продължава да има известно предимство пред съперниците, но това също може да се промени още в Австралия, защото и тези коли, които наблюдавахме на тестовете, всъщност не са окончателните версии. Всеки ще донесе допълнителни компоненти в Мелбърн, които ще са интегрирани, които могат да променят в крайна сметка представянето на колите. Температурите ще са различни, асфалта ще е различен. Да, за тези супер постижения тази седмица трябва да поставим и ролята на асфалта. В Мелбърн също ще има различни характеристики. Температурите ще са, може би, от по-различен порядък, макар че 30 градуса стана температурата в Барселона, за разлика от 4, 5, 10 по време на първата седмица. За сега това са така индикациите, но пак се връщам на общия въпрос. Най-интересното е това, че действително само от промяната на кутиите на радиаторите, примерно Мерцедес са спечелили четвърт секунда, нещо, което е изключително постижение. Предполагам, че и другите са направили същото и ще бъде любопитно да наблюдаваме тази битка в развитието вече от тук насетне в хода на самия шампионат. Благодаря на Тихомир, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.